Идеята беше да покажа красотата. Уважаеми зрители, аз съм влогърка. Влогърка. Жълтото! Хари, какво правиш? Какво става? Спиш ли? Ехо! Добро утро! Хари, а моля се, събуди се. Що спиш? Ние затова ли дойдохме? Нали идеята беше да ти покажа красотата на апартамента? Ами то аз си почивам, Калина. Ти работи. Апартаментът е много хубав, да. Не, моля ти се, събуди се. Имаме работа да вършим. Ти започваш до след малко. Хайде, моля ти се, ставай. Добре, след като не искаш, тогава ние ще продължим сами. Е, не! Танца на зеления чорап. Здравейте, намираме се в жилище с 160 квадрата площ. В момента ние сме в всекидневната, която е разделена на 4 подзони. Нека да започнем от първата такава. Чайче? А, Хари, ти вече си станала. Ти да не виждеш, че така ще ми вземеш думата. От една страна, кухнята се вижда, че не е много голяма, но изключително уютна и има място за всичко. Ето, тук е мястото за чини, за рязане. Ето тук е мястото пък и с този. Това е абсорбатор, нали така? Точно така. Това е абсорбатор и както ти много добре отбеляза, въпреки квадратурата на самата кухня, всичко е подредено крайно функционално, защото това е първото условие на всяка една кухня. Тя трябва да работи. Визирайки примерно този детайл, който играе ролята на преграда, ти докато си готвиш да не пръскаш на твоите гости, но все пак това нещо да спира този процес. Да бе, вие мъжете искате всичко. Разбира се, с едната ръка отсервирам мръсните неща, с другата ръка бъркам и тъй като оператор каза, че не се вижда е така, ей така ще правя, е така. Накрая се усмихвам на мъжа ми. Да, също така имаш и телевизор, който ти е в пряк контакт да те забавлява и също така имаш и директен контакт към трапезарят, където се намират твоите гости, на които трябва да сервираш. Все по-рядко в кухните се забелязват дръжчици. Обаче тук се виждат и те са много ярко показани. Нямат нищо общо от цветово с самата кухня, както е петролиното, модерно, с бялото. Много стилистично, много хубаво. Цветово наистина много ми харесва. Както се вижда тук и самия клиент си е сложил страхотни перденца. Обаче искам да те попитам нещо. Все по-често се забелязва кухнята да е висока до тавана. Да. Това мода ли е? Какво всъщност се случва, защото има и кухни, които не са чак до тавана. Това не скъсява ли всъщност пространството? Точно тук е тънкият момент, защото тук говорим за една илюзия, която работи много успешно. Като цяло масово хората се притесняват да запълват пространството си с геометрия, с предмети. Точно така е. Обаче ефекта на това да издължиш или разшириш се случва именно с такива мебели. Аха. Тоест даже, не знам дали забелязваш, но тук има усещането даже по-скоро на простор. Именно да. Именно заради тия високи шкафове. Разбира се, ако не си 2 метра персона, да. Ще ти е много трудно да обслужваш ежедневно тези височини горе, но пък и за това тези редове, последните, които са, те не са за ежедневно потреба. Да, да, там слагаме неща, които наистина не ги... Не ги използваме толкова често. Айде да видим сега как всъщност си решил кухнята да съчетаеш с самата трапезария. Веднага ще ти обясна, има златни правила и много твърди принципи, както аз обичам да казвам. И меки столове. Но за линията на един проект трябва да говорим още от самото влизане. Още когато постъпиш към пространството, трябва да забележиш линията, която те води във всички помещения. Така и тук сме аранжирали всичко, не само цветово, но и геометрично да си подхожда. Ами този шкаф? Забеляза го. Ами как дойде тук? Как изобщо го вкарахте? Сега ще ти разкажа. Значи сюжетната линия за неговата поява е много интересна и тя започва от самата кухня. Тоест, когато беше заявено желание да се случи именно плод. Да. Идеята беше първоначално ние да равним по съществуващата стена. Да. Но тогава се получаваше скъсяване на пространство, което ние не искахме да постигнем. Затова ние изнесахме плота навън и разликата, която се появи от неговата дълбочина до стената, даде предпоставката за неговата поява. Обичам умните решения.
Значи пространството трябва да бъде използвано до максимум. Според мен, айде пак. Чек, какво казах? Бъжи. Да бъжиме! Как да плача? Аха! Тази стена е нарочно направена, т.е. тя била там, но е нарочно направена с тези орнаменти, за да може всъщност да пасва на кухнята, защото шкафовете на кухнята са с орнаменти. Точно така. И този орнамент задълбава още повече в някои други елементи. Ела да ти покажа. Айде. Ела. Това е нашото холче. Да видим какво още забеляза. Да, нали? Жълтото! Жълтия диван, жълтата секция. Тя не е жълта, да, ама жълтата стена. Да, това са акцентни цветове, но има нещо, което искам да ти разкажа за това помещение, по-скоро как то се появи. Тази стена я нямаше. Ние изградихме с цел именно да поставим такава физическа бариера между готвенето, в кухнята, което се случва, да, и всекидневното място с ниското сядане, както ние му казваме. Така че тази стена, освен на конструкция, тя има един такъв много красив детайл, който е характерен и за нашата стилистика, който много обичаме да го използваме като мотив, именно такъв фризован MDF. В случая той служи за гръб, на който ние хващаме телевизора, също така и има и естетическа акцентна функция. Тоест, ако съм разбрала правилно, първо това е една изцяло нова изградена стена. Точно така. След което се поставя този фризован MDF. Той... който е бойдисан след това. А, така. А той как се поставя? Лепи ли се? Може да се лепи в случая на конструкция. И отгоре на всичкото сте поставили ето това нещо като куфърче. Като куфърче или рамка, да, което пак има функцията да приоти дадени предмети. Много е хубаво. Харесва ти. Харесва ми. Радва. Създава уют. Това е целта. Освен определена функция на такъв един мащаб, това, което липсва генерално, е орнамент. И като цяло тенденцията в съвременния дизайн малко да се избягва от този орнаментализъм, който като тенденция се случва още в началото на 20 век. Тоест, счита се, че модерният човек няма време да си губи съзнанието с излишни елементи. Така, ние се отдалечаваме от класицизма и други епохи. Така. Само, че вече сме във време, което свободно може да работим с всякакви стилове, може да ги миксираме, или така наречената еклектика, която ние също много харесваме и по този начин доста от нещата ги изработваме. Сега трябва да се внимава, защото има много тънка бариера, една много тънка граница на въпросната еклетика, че ако пресолиме именно с орнаменти, цветове и изобщо предотруфим композицията, вече говорим за кич. Малко се предснявам, че за мен говориш. Не, нищо подобно. Нали за дизайна говорим? Само за дизайн говорим. Добре. Добре. Много хубаво каза, обаче остана ни четвъртата зона. Да. Това е нещо като офисче, нали така? Точно така. Това е хоум офис. Тая тенденция от две години насам е доста актуална, защото все по-често се случва. Хората масово започнаха да работят от домовете си, всички знаем защо. Да. И точно този кът представлява именно домашният офис. Ето. С твоето жълто. С моето жълто. Да, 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 да. Да, това не е шега. Тън, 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 тън. Хапчета, човек. Не искам да те напрягам. Микалине, много ти благодаря, че ни показа това пространство, но тъй като имам още доста за показване, това ще отиде в следващият епизод. Ще се видим в следващия епизод. Ще се видим в следващия епизод. Аз малко ще свърша тук работа, защото нали за home office говорихме. Първо, да не се напряга много. Довиждане, уважаеми зрители, до следващия път, където ще ви покажем и втората част на този уникален апартамент. Чао! Ей, аз забравих какво трябва да кажа. Само да ти кажа, че докато Хари разговаря с животните, никой не я прекъсва.